Точно така. Здравейте отново. Георги Иванов е новия президент на Българския футболен съюз. Бившият футболист на Левски на националния отбор, за последно работил като технически директор в Българския футболен съюз, събра точната бройка, която му бе необходима, за да спечели още на първи тур 235 гласа срещу 182 за Димитър Бербатов. Това означава, че Георги Иванов още на първи тур печели вота. Останалите кандидати събраха доста по-малко гласове, така че без никакви проблеми можем да кажем, че Георги Иванов успя да реализира този брой гласове още на първи тур, още веднъж. 235 гласа, 3 невалидни бюлетини са били пуснати. Това обяви водещия на конгреса Атанас Фурнаджиев, така че освен тези 3 бюлетини, които са били невалидни, останалите са били включени в преброяването. Още веднъж Георги Иванов е новия президент на Българския футболен съюз. Предстои още една много важна част, а именно гласуването на изпълнителите комитет към Българския футболен съюз, новия изпълком, който Георги Иванов тепърва ще предложи и, разбира се, той трябва да бъде гласуван и евентуално прият. Така че ние оставаме тук с очакване на първите отзиви, разбира се, от победителите, от победените и какво ще се случи с бъдещия изпълком, който пък трябва да взима от тук нататък важните решения, касаещи българския футбол. Филип Боков, наживо от извънредния конгрес на Българския футболен съюз. Благодарим ти.